уважаеми дами и господа, казвам се Катерина Кошмакс. Вярвам, че темата на прическата ви интересува. Съветите и идеите, които ще издам, са ви наистина от полза. Начинът, по който изглеждаме, е наистина важен, а прическата е важна част от нашия външен вид. Често прическата ми се превръща в визитна картичка. Вижте какво излъчва нашата прическа. Остатък прическата ни издават нашите навики, вкусове, пристрастията ни, темперамента ни, най-съкровените прояви на нашата идентичност. Какво значение има косата, нейната дължина или цвят? Поради експертите, косата говори много за нашия характер. Например, жените, които връзват косата си ниско и издатно врата, са държани, уверени в себе си. Свързвате ли думите, здраво, това не ли му опашат косата си? Това ни много ми казва на себе. По дългия закон се покрива съмешливост и увереност. Дългата гъстота, свободно падаща на женските рамене, показва една необикновена енергична, волева, доста импулсивна и инициативна натура. Руска коса предразполага за романтика, нищо. Късте, поетисани червени коси, провокират да бъдат забелязани. Късното стригнете, открити уши, прати чело, показва по-равновесеност, бодност, дух на състезателност, те са лидери във всичко, в бизнеса, спорта, приятелство. Именно прическата прави образа на жената да върши. Не сме позволявали прическата да прикрива вашите недостатъци, направете така, че да подчертава достоинството. За да имате подходяща прическа, трябва да се съобразите с критериите за избор на прическа, а това са формата на лицето и на фигурата. Вижте как формата на лицето определя нашата прическа. При продължавате лице, средна дължина на косата, която се прикрива част от ушите. Прикриваме лице, по-голяма дължина от средната и полуверсон, който да създава дължината на лицето. При квадратното лице, косата се прикрива късно, за да се създави напред кадрици в горната част. При пирамидното лице, челото е тясно, а челюстта е изпъкнала, и за това фигурата трябва да придаде ширина в горната част. Ето как и фигурата ни бяха почета. При висока и слаба фигура, тази фигура се подходяща гладка прическа с малки кадрици или линии в над тези очи. При дълъг раз косата е по-дълга, а при къс по-кратка. При ниска и слаба фигура, като се удължи от всички фигура, косата се връзва, се подива и спира на чела в скока. При нея е подходяща къса и пукнала прическа, защото при нея лицето се губи, а фигурата изглежда още по-ниска. Самият е пълна фигура, подхожда и висока и прибрана прическа. При съразмерна пълна фигура, прическата се съобразява от плавно с овално лицето и дължина. За да имате подходяща прическа, трябва да се съобразите с още един важен критерий. Това е цветът на косата. Поетичен цвят е все по-популярен метод и жените използват цвета на косата за да изразят това, което искат да бъдат. Вижте как той дава цветът на косата. Черната коса е елегантна и изтънчена. Кислинявата, умереното, не би могло да бъде по-красиво. Червените коси са екстравагантни. А под русите показват изтънченост, нежност, женственост и костил. Друг критерий, който трябва да спазим, е по-ефолта. Деловите прически също спазват декорените критерии, при тях трябва да липсва екстравагантност. Официалните прически също са подчинени на големите критерии, но трябва да се съобрази една официална прическа да не стари лицето, а напротив да го бъде ползваме успешно младежки вид. Вижте някои варианти. За да бъде видеото на вечеринката завършен, прическата и трябва да се съобрази както с туалета, така и с способностите и способностите на косата. Ето и някои делови прически за жени в средна и млада възраст. За да бъде визията перфектна, прическа трябва да се съобрази както с туалета, така и с образ на събитието. Накрая ще ви представя новите модни тенденции на прически през 2012 година. Това са те се характеризират с вечния дизайн, меки естествени кадрици, къса и без къса и дълга коса. За да бъде тази броя прическата ви задължителна, трябва да заложите на червения цвят.
Червеният цвят е нова тенденция за цялото 2012 година. Друга тенденция е късоти. Особено актуален е силът, в който цвят е осъдено от страни от цвят, а отворът е по-дълга. Тенденция е и ретро силът. Това са строги копове и романтични клапа за възрастта. Комбинация с детен. И както виждате, няма нищо по-романтично и ретро от всички видове с детен зачет. Голяма тенденция тази година е и дългото поставка. Клапове и такъв рядък на сон. Сезонът се завръща през 2012 година в всичките си разновидности. Къс, дълъг, прав и асиметрист. Изборът на прическа е индивидуален. Не позволявайте прическата да се вплива в комплексите, а напротив, създайте се самочувствието с различните му специалисти. Бъдете умерени, знаете къде отивате и с кого се срещате. А желанието да бъдем красиви е водещо в този закон. Благодаря ви за вниманието.